Добро утро с посвета у нас малко след 8 сутринта. На Светли понеделник се прославят апостолите. Цялата седмица се нарича Светла, защото Възкресението на Христос донася просветление за всички. Завършва с Томина неделя, когато Христос се явил на своите ученици, между които бил и апостол Тома. Апостолът, който не повярвал във Възкресението му и поискал лично да се увери, като докосне раните му. В Бачковския манастир по традиции се изнася чудотворната икона на Света Богородица. Виждате кадри на живо. Очаква се десетки хора от цялата страна да се включат в литийното шествие на Бачковския манастир, за да съпроводят чудотворната икона на Света Богородица до местността Кловията, където според легендата е била намерена. Днес отново беше извадена икона копие. В ранни зори пред храма в Бачковския манастир се бяха събрали вярващи, за да запалят свещи и да се помолят за здраве и благополучие. Началото на шествието е след 8 часа, а иконата на Света Богородица е най-голямата светиня на Бачковската света обител и една от трите чудотворни икони на Богородица в България. След минути очаквайте пряко включване оттам в сутрешния блок на Българската национална телевизия. Към здравната тема. 348 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. От направените общо 3194 теста. Починали са 48 души, а като излекувани са отчетени 553. Общо 6754 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 662 са в интензивни отделения. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е над 824 000, като за последното денонощие са поставени 3405. С втора доза са над 216 000 души. Продължава работата на зелените коридори в страната. Във ВМА днес ще са отворени от 9 до 13 часа, в Пирогов до 17. В Александровска болница днес и утре няма да работят. Зелените коридори там възстановяват работа на 5 май. От света. Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен пристигна в Лондон, където ще се проведе среща на външните министри от G7. Домакин на срещата е британският външен министър Доминик Раб, чиято страна тази година е председател на групата на 7-те най-богати държави. Участниците ще разгледат предложението за създаването на механизъм за отговор на руската пропаганда и дезинформация. Това съобщи пред Reuters Доминик Раб. Сред останалите теми са Китай, ситуацията в Мианмар и отношенията с Иран. Това е първа лична среща на външните министри от G7 от 2 години насам. Група от 177 нидерландски туристи пристигнаха на втория по големина от Канарските острови за тестова ваканция. Целта на инициативата е да се докаже, че санитарните протоколи на практика работят и че е възможно да се пътува в чужбина безопасно това лято. Ваканцията е организирана от 2 компании, всяка избрала летовниците от 68 000 кандидати. Туристите ще останат в хотел на Гран Канария 1 седмица. Правителството на Нидерландия подкрепя такъв проект за втори път. За разлика от предишната подобна почивка в Родос, сега избраните туристи ще могат свободно да се движат на острова. Най-дългият висящ пешеходен мост в света е отворен за масово ползване. Съоръжението се намира в северна Португалия, в природния парк Аурука, над коритото на река Пайба. Мостът е дълъг 516 метра и е на височина 175 метра. Обезопасен е с туманени кабели. Бил е построен за 2 години и разкрива впечатляваща гледка. Паркът Аурука е обект на ЮНЕСКО. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. След секунди вижте и какво ще бъде времето с Ева Кикерезова.